Здравейте, хора! Аз съм Кристиан Роналдо, но името на канала се... Аз така се наричам, но името на канала се казва Светли Йорданов на български. Ама не напишете на български, а просто на български език. И днес ще стримваме на Дарина Лига. Как? Абонирайте се за приятеля ми, само да го питам как се каже канал му. Как се казва канал ти? Канала му се казва Цветелина Христова. Защото имейла е на... Не ме пукала, не ме пукала! Не ме пукала! Защото имейла е на... Пукала, бе, съсипа ми клипа, бе, неща. Ти си същия. Игра на FIFA, финал срещу Челси, 5 на резултата. Какво ще направи Родригес? Нищо! Гол! Много ми пука. В 90-та минута Родригес разстрелва вратарят. Не ми пука! Ай, печелиме финала, бе! Не ми пука, мокни. Стримам шитото. Така, хора, написете ми долу в комент. Кой е то, бе? Нема го купа. Ще почна серии и пишете ми в коментарите. Пишете ми в коментарите. Кой да купа? Никой за сега. Време е да почваме играта. Добре, чухта. Хора, спирам го на пауза да му кажа нещо. И до тук бяхме стигнали до първи матч. Ето също тя. Знам бе. И време е за игра. Да видим. Имаме съобщение. Кой знае за кой е? Хора, дай малко да видим нещо. Така, продължаваме, хора. Мокри. Купихме се Обамеянг на FIFA 17 кариерата с Реал Мадрид и той умира от кеф. Като минеме първи сезон на кариерата, ще почне от начало нова кариера. Не свирам. Не искам да снимам, защото не знам как. С фейскам. И хора, напишете в коментарите на това как да снима с фейскам. А ти знаеш? Не! Тогава! Да ти напишеш в коментарите да снимаме с фейскам. Знам само, че мога да сложа тук някаква снимка. Ама няма да е като фейскам. Просто една снимка. Фау. Да се вижда. Преигран. Почвам. Ма не, само снимка да се вижда, не аз. Аз то ще игра с твоя джойстик, бе. Къде ми е джойстик? Къде ми е джойстика? Ето го бе у мен. Ще играме по 3 мача на епизод. Кой ще е? По-умен съм, да знаеш. Да, Тома уби. Кой? Тук вече няма нищо важно. Хора, връщам и вкараха. Съжаление, не тук, да. Хора, връщам се след като ми вкараха втория гол. Ще ги изравним. Обещавам. Не съм спрял на пулса. Ще ги изравним, обещавам. Но няма да е това по време. Мокни, бе. Мокни, бе. Цукай си фифата, бе. Да си млъкнала. Светла! Да? Чухта! Ама не коври глупости пред камерата, бе, идиот. Да си много умно дете. Изпусни го, кажи като бърклите, бе, идиот. Разбрали? Окей. Бабинке. Чухте! Окей, да, чуди си много хубаво дете. Минута. Кристиан си цъка на FIFA, като Цветелина Христова се казва канала. Цветелина Христова. Майка ми е канала. Да. Пускам сигнала. Майка ти е известен ютубър. Здравни си. Не, това не е лъжа. Канала тук ли се? Не.
Разбрах ли ти го? Дрим Лига 2-1. Бро, бе, ти показва. Аре, Бейл, тича. Ей, то Бейл. Проси шибане. Проси си. Гарет Бейл. Удар Гарет Бейл. Рафиня, то Рафиня не мога. Постоянно. Мариано. Бати Не сме. Обамаян, бе, я това не съм го видял. Он е един черен негър. Нещастник. Как ти фал, бе? Кажи къв фалта гони. Каквата гони? Маму! Това зарите ма... Дрим Лига има да обръщат. Аз сега може да се легавих с Християна, ама върнат с един гол и затова ми не е вече до Лигавщина. Ема 87 минута. И мен, ама аз имам слаб отбор сега. Победиха ма. 2-1. Еми аз нямам никой силен. Слаба! Нямам никой силен. Имаш Меси! Нямам глас, нали? Не ти викам, че почнах от начало. Що е почна от начало? Да стримам с хората, бе, идиот. Еми кажи, че си играл малко и ти имаш 3 мачи. Я сега си купувам Родригес. Ми купувай го, бе! Ами купувам го. Айде по-бързо, бе! Нещастник. Светло! Казах, че си много готин. Какво ме Къде посред? ти взема брата на чатка? Говори ме посред, така се бях мъртва. Така, Взема. ще прибия. Кико Касла към Тони Крос. Тони Къс към Родригес. То Родригес. Обаян. Кого? Ти добрия вратара. Обаян. С 100 години. Абе хора, време е за този матч. Кой? Боня. Не мога да тръгна, защото има един къде е умрел. Къв умрелата гони? Не знам, бе, не може да живее. Рафиня. Паса. Къв Рафинята гони? Абе, Мариано. Абе, знаеш какво? Я първо спанах един, после спанах друг за червен картон и съдята ми дава за един и Марис Майкъл 1-0 за Дрим Лига. към Обамаян. Пропуск. Какъв лош пас? Пропуск. Уи! Кой беше пас? Да го махам. Ама ако била Баба Янг. Не, бе. Не беше Обамаян. Не беше. Да, бе, Баба Янг е черен. Той беше черен. О, хора, ще стримам по 2 епизода на ден. Не, Стримвай, бе! Аз стримвам по 3. Сутрин, обед и вечер. не бе, ще игра 2 мача. След обед и вечер. Защото аз сутрин не си стримвал. Къде е била? Бил си наказан, нали? И аз бях наказан. Да. Ще кажа после. Аре хора да продължаваме. Аз му се разсърдих. И той иска преди от този София ме прегърне, ама аз не исках. Браво на тебе. Що? Защото не си искал да те върне. Малка водеха, не знам с колко на колко. Добре. Кои са водили малко? Малка са водили, не знам с колко на колко другия матч. Са водили, не знам, серия на 0 ли пише. Какви малко са водили другия малко? Малка, на другия матч. На другия матч, не на моя. Да, ама също кои са играли? Не знам, не видях. Видях само, че резултата е 1-0 за малка. Малка. Ян, той ти урна Бамеянко, далече! Какъв пропуск. Не, аз тачка дойде, ще му се извиня и ще го прегърна. Ако ме... Ще си строши джойстика. Ама ще го дам. Стих се една идейка. Това? Моли баща ти или майка ти ги моли да ти
купат онова деца слага на ръката, да пуща топ, като някой ти даде 5. Много е това го не искам. И като ти го дадат някой път, кога баща ти много тая да каже му, тати, аз да сме си пак приятели. Не, бе, 2-0, 2-0. Да даде 5 и 2-0. удри ток. Или с дъвките. Кажи, тати, изпуши дъвка. Той не обича дъвки. И той кой ще повярва, че има такъв вид дъвки? Мен Крисо така не можа ма прецака, защото аз знам всички видове дъвки. Такъв не съм виждал. Да, и аз съм виждал такива. Ама стоковите дъвки. Да, ма иначе няма такава марка, ако не са сток. Няма такава марка. Дъвки. И аз затова не се фанах. А и то постоянно дъвката е извадена, няма как да я пребереш. Да, ама то ако някой тъп му помисли, че е скъсно пакетчето. Нали? Але, колко пропуски на Обама Янг. Хора, дойде и 90-та минута без 10 минути. Без 10. Дрим лига минути. 3-0. И какъв гол, майко? Каква града? Като си това е гол! Майко, Обама Янг той се. бате, гледай къв гол. Моя Обама да вкара, ама гледай какъв гол вкара. Удара града? На празна вратата много лесно. Ама е много готин гола. Знал ли си клипа? Клипа. Да, той се стримва. Хора, и при нас Обама Янг вкара, направо разтреса вратаря. 3-0. Обама Янг. Каква е възможност за 90-та минута 4-0? Каква е възможност? И това не е гол. И при тебе ли е 3-0? Да, но на мен ми е 90-та. Ето тук се играе 4 минути. Не знам на мен колко се игра. Може да си го направиш на 15 наши. Да знам, ама аз не знам на колко съм бе. Не го вкарай да... Вкарай го! Али, това беше корнер. Да, това беше корнер. Да, това Обама Янг много хубаво корнер. направил. Как не е корнер? Не знам. Случвало се, това някакъв бък. Край хора, край момчета, край момичета. 7 позиция, бива. Кажи хора, абонирайте се. Също така, давайте палец нагоре, ако клипа ви е харесал. Също така, пишете в коментарите дали приятелът ми да прави още поредици на тази игра. И пишете в коментарите кой да купа. Обама Янг! Пишете кой да купа. 90! Хора, запомнете, има матч срещу Пале Обама Янг! Покриве! 90 Палермо. И това е всичко от мен. Надявам се ви е харесало. Довиждане!